Управление и обслужване. Кое всъщност прави печалбата стабилна? Красивата сграда е само началото. Истинската печалба в недвижимите имоти се ражда след въвеждането на обекта в експлоатация. Стабилният доход не идва от стените, а от управлението. Какво влияе на резултата? Професионална управляваща компания, стандарти за обслужване и контрол на качеството, ефективно управление на заетостта и ценовата политика, оперативна ефективност 365 дни в годината. Затова в проекта Arcanum ключова роля има управляващата компания Maestro, екип, който превръща концепцията в работещ бизнес. Maestro не е просто обслужване, това е системно управление и устойчиви финансови резултати, включващи нарастваща стойност на актива в дългосрочен план. Arcanum плюс Maestro – това е формулата, в която архитектурата среща професионалното управление, а инвестициите – предвидим резултат.